Здравейте хора, аз съм Buster Prodigy и има нови ларпове, които искам да ви покажа. Единия ларп е Warp Trade. Ето го. Така, така изглежда. А новия ларп е Warp Пирамидата. Ето това е Warp Пирамидата. Може да ви е тъмно. Затова съм с Noblus. Защото като изгасува така се вижда. Да. Ето го. Това е една мумия. И тук си имаме едно зомби, но са го убили. Ето го. Как си, приятел? Добре си викаш. Като цяло не е протекнато и затова не страх да пускам сървър, защото могат да чупят, който виждате, да има диамантени блокове. Това е. IP-то го знаете и това беше. Чао.